Здравейте с шести епизод. Мисля, че от менеджер Момо да ви покажа какви резултати се получиха. 1-1 тук този матч го симулейтнах, както и този с Криля Съветов 0-0, 2 равенства. Движим се четвърти в таблицата с равен брой точки с ЦСКА. Ще играме днес с Терек. Виждате в серия с загуба, победа, загуба. Дано днес има пак загуба. Доста много хиксове станаха, 2 загуби мисля, че са, или 3. Имаме много хиксове и победи. Така че днес трябва да победим и да се приближим до лидерите, поне най-малкото да изместим ЦСКА, въпреки че и удар! Тук до автогол можеше да се стигне на Руми Гуел Май. Сега центриране на Легия. Удар с глава и гол! Жиленек или нещо това сорт. Вкара. Пак трябва да се обръща матча. Сега в тъч, Мусиян, Жорзиньо. Удар на Жорзиньо и гол! 10-та минута на матча, гол! 1-1 Жорзиньо. 1-1, 10-та минута, малко им продължи радостта на Терек. Публиката също замлъкна, вече не е толкова шумна. Сега Остон. Пас към Мовсиян. Възможност. Мовсиян по фланга капитана на Краснодар. Тъч. Сега пак Мовсиян възможност. Подава към Фуднароли. Не бе точен паса. Дефедиус. Ахахах. Легиар. Малфтон или нещо това сорт. Туич или какъв е там? Към Жозино. Жози трябва да днес хетрик ще е супер. Не знам дали водих, че не мисля другия сезон да продължа кариерата си. Сега възможност Смит по някаква магия изчисти с главата да довърша. Не смятам да продължа кариерата си. Внимание, Мовсиян и гол! 2-1. 25-та минута, 15 минути ми трябваха да вкарам 2 гола. И 2-1 с белите екипи явно ни върви. Да, за втори път ще опитам да се довършим с втори трети. Не мисля да продължа кариерата си другия сезон в Краснодар. Мисля да отида, ако ми предложат естествено оферта, в някъде другата. В Англия, примерно Италия, Испания може би. Но нека да видим какво ще направя с отбора и тогава ще мисля къде ще хода, тъй като сега рано е доста рано. Мога да ги запиша сега победите само от загуби, но мога да запиша само от равенства, само от победи, равенства и загуби. На края на сезона ще видя, между другото, другия матч е с Зенит. Доста интересен. Зенит е първи, както знаете. Паднахме с 4 на 3 преди няколко епизода. Помните, Мовсиян към Фуднароли и това е вече 3-1. 73-та минута. Фуднароли няма спирка. Вече има някъде към 20 и няколко
няколко гола, което е супер. Като имате предвид, че Фуднадоли дойде като свободен агент, така че не съм плащал никакви пари за него, докато пък Блейк, за който се ухарчих, е вкарал 3 гола. Което показва и мисля да го освобода. Смисъл, че ще го продам, но ще видя. Трябва да си взема и още един централен нападател, тъй като виждате Марсиан и играят. Марсиан на приливията. Вкарва 5 мача, примерно вкарва, после 10 не вкарва. Айде не са 5. 3 вкарва, после 5 не вкарва. Край на първото време 1-3-1 за трансформация също преде. Доста добър резултат и ще се опитам да го задържа, защо пък не и да го дава още по-голямо. Дейвис от своя страна, за него също се ухарчиха доста. Той, разбира се, крило е, но има 4 гола, мисля, че. Около 4 гола, пак очаквах повече от него. Все пак идва от и Блейк идва от английското първенство. Разбирате, но не стана. Дейвис, докато по-го разбирам, докато Блейк централен нападател, бивш на Болтън. Но така толкова рядко. Не да разбирам защо, а тук възможност аут. Не можа да спечели и корнера. Марков към Дейвис, Роми Гуел. Затова тук сбъркам Гуей. И затова той е на пейката, няма как. Предпочитам Мигуел. Сега възможност Смит излезе на защита, но все пак се справих. Предпочитам Мигуел да е в атака, по-добре да вказва в тези матча, после в 5 да не вказва, отколкото да вказва в 2 матча, после да не вказва. В 10 да не вказва. Така че много го предпочитам повече. Релу сега пак удари греда! Ах, как ги спаси гредата тук. Тук сега късно разиграване с Дейвис към Дефедиус. Удар на Дефедиус! В ръцете на вратаря. Страхотен скок имаше за Халфа. Муглей. Аха. 51-49 е владението на топката в ползване на домакин. Имате Свидович ли там къв е. Възможност за домакините. Отново Смит с неразчетени изяви. Дейвис. Сега няма как да го смена Смит за другия матч, но за по-другия не знам, що играме, при някакво по-леко съперник ще пробвам резервния вратар. Да видим как ще се справи той. Сега възможност удари гол! Не! Това бе нещо като пропуска на Тореса. Благо Георгиев ще влиза. Извинете за малко. Изкиха се. Това бе нещо като пропуска на Торес. Сам срещу вратата да не можеш да вкараш. Това е обидно. Междувременно Благо Георгиев влезе, ще помага с каквото може. А тук браво на Смит, тъй като много неразчетени.
Изчетено, битва, тези главички. Вау, докъде се опита тук да направи нещо, но не успя. Сега Дефедиус. Ах, как се обърка. Ето го пак Благо. Подава към Елроуд. Пак той! Удари гол! 89-та минута. Елроутън вкарва. Резултатът е 2-3. Терек отново почва да мечтае. Дейвис, ако не бе два гола, ще да свири съдята Дуспано. Това съм убеден. Благо Георгиев пак към Асюдаров. Виждате как живна играта и тук 3-3. Какво стана? Клесихин. Клешин. Не мога да произнеса. Тук се скъда почва. Вкара. А сега Саймън Дейвис. Дейвис свири бе. Ходнат свири. Баси с шибания седя. Ще ме свири Дуско и аз съм да разбера. Жозиньо. Още към Дефедиус. Не! И това е край на матча. Поредно равенство. Изпуснах матча в края. Много ме яд. Пак за пореден път изпускам матча в края. Айде ще го симулейтам този матч. Това ще от мене. Оценявайте и коментирайте.